здравейте хора, днеска снимам с Мустан БГ Венци Ханджийски. Кажи нещо на приятелите ни. Играем на Sheep Quest. Ема, дебил. Ти какъв си? От тебе ме грозен син. Ти какъв си, Венци? Син съм. Син. И аз съм същия. Браво на нас. Задара. Еми задара. И ако се чудите защо ми лагва толкова, това е защото съм се пуснал и в рапсът. Гал грозен. И малко ми... Сега говори глупости, бе. Сега говориш ли глупости, ще изгоня от скайпа. И хора, както виждате, вече си имам интро. Пишете в коментарите дали е готино да си измисля някое друго, ако искате. Куче! Майка ти куче! Ай, не бух ти, бе! Ядосвам се! Аз се ядосвам, но не говоря глупости. Само викам. Гледай сега, един... Такава краставички! Хайде да си хапнем краставички. Некав доги, човек, некав доги. Кой да бие? Лагна! Убиха ме. И толкова логи, не даже още ми логи. Мен човек не ми лага. Не ме ми лагна изведнъж, ама сега не ми лагва. Само половината червени сте килаура. Човек, аз се ги пих. Няма да взима там сте. Човек, докарвах 3 овци, докарвам ги. Хора, кажете дали е готина песента за интрото и интрото. Ако искате да си я сменя, ми казвайте. Венци Ханджийски ми показа как да се направи интро с Camtasia Studio 8. Да. И ние с него сме малко болни и затова може да кашляме и да кихаме. И да, кажете дали ви харесва минигейма. Ще изиграя още една, ама не искам да е много голям клипа, защото не искам да се оползва много време в YouTube. Значи клипа ми ще е някъде около 10 минути. И скоро ще имам ранг Волтър в този сервер и след Волтъра ще имам Crazy Plus, такъв ранг. Аз това не се знае кога ще е. Да, той не знае от кой сервер да волтва, от кой сайт да волтва. А той по принцип е показано там, като напишеш волт, ти показва там такива глупости. Знам Гоши, ама ти влизаш в някакъв друг сайт. Знам бе, човек, един Minecraft сервер с лист. Краш ме! То знаеш какво, като цъкнеш на волт, като го напишеш в чата, и там ти излиза един сайт, ти за живота си. И като го цъкнеш, човек, и ти излиза един сайт, и ти го цъкаш, и после те праща в един сайт, волтваш, ама търси в сървъра. И сега утре ще съм волтър. Не съм тъпе, стига! Знам, че си тъпа, ама просто не знаеш. Пак е тука, бе! Девай на хакерчето! Хакерчето пак е тука! И хора, кажете ми на коя игра да играя, бе си стеглил по едно време в Five Nights at Freddy's, само че... Хакера и той не може. Вчера хакерен страчкам. Го тепам всички, бе. Защо се бутам в кактуса? Крашмен! Крашмен, бе! Я мога да чу! И да знаете, Крашмен! Ако сте много такива, не като мене, прота в сървърите, подцъкайте малко в този сървър Sheep Quest и вижте колко ще се надигнете. Аз бех някакъв грамаден нуб и после след това като почнах да играя тука и станах про. Мирен Джони! Венци един път, една вечер, гледаше някакъв клип за някакъв Джони или беше? Какъв беше? Ние победихме. Звездите! Ние сме звездите на века!
И ми сега ще изиграя още една минигейм и ще спирам клипът, защото не искам да е много дълъг. Така, Влад 3. Първия съм там. Така, 155 кила и 153 умирания. Леле, настигам се. Аз имам 170 кила. Вижте колко уинс, вижте колко лоус. И съм взел толкова много овце. 31 овце. Колко победи имаш? Какво венци? Колко победи имаш? 9. Майко мило, аз съм 14 победи и 7 загуби. Имам 194 са ме убили пъти и имам 170 убийства, които аз съм ги извършил. Ти си ли си? 177 или 177. Кой бе? Ти. Не бе, аз имам 170 бе. Нали ти каза, че има 150 и нещо. Еми човек, пише waiting for players. Еми, не знам това какво означава. О, почваме. И да знаете, Моля, изчакайте ако искате плеярите. да сте хак в този сървър, Пише, изчакайте плеярите. по-добре да сте хак, ако искате, ама аз не съм, защото искам да съм честен човек. Знам, че имах един клип с Хозуни, ама тогава беше още малък, доста малък. Тогава беше 2015 беше тогава. И тогава бех много голям глезлю. Ма сега не съм, сега съм про. Нали, Венци? И аз миналата година си брех про, бе. Ама аз не говоря за тебе, аз говоря за мене. Браво. Ти си с про, В един бат. клип аз бех с един хак, Хозуни се казва. О, Но вече не съм с него, защото... И дами и господа, плочваме след 5 секунди. Да. Не искам тук, не искам. Ох. О, супер човек, супер. Optifine мод, батко. Да, и аз имам Optifine. Еле, човек, него и се разхождат са. Айде бе. И Колко ако минути си купите тича? ранг волтър с 2 волта, не го купувате. Волтвате сървъра и ви дава волтовете. Айде, ходете, моряци. То си пее някакви песни. Имаме 3 овци. 4. Да, 4, един от... Аз тям да чепам червените. От редовете идват да ни бият. Ми, Дил, ще праш тука, Гледате. Аз въздуха ли съм, тъпчо? Айде, убирай, честита. Не, човек, го не дам хакер Антуан. Аз го Антуан. Но човек сега не мога да бия някакъв си мене, но... О, не! О, не! О, човек, мъртъв съм, мъртъв съм! Каква си ти, бе? Каква си ти, бе? Каква си ти, бе? Та ще видите. Та ще ви се кача на кораба, няма как. Защото трябваше да си взема ония кит с брадвата, това и ще да имам хиперскок. Ще да е по-добре. Вижте колко съм добър от тези шип квести. Каква си ти, бе? Хакерка! Хакерка грозна. Ние се убихте. Не говори глупости през клипът. Да видим овцата! Гоше, да видим овцата! Да видим овцата! Не! Не се вмахаме! Аз съм ранения човек. Давай! Тъпих и овцата! И понякога много лагва в този сървър. Оле! Тъпих и овцата! Какво става, пич? Миндил! Гледай, той не може да ме бие. И аз не мога. Циганска работа. Трън. Скачай, Миндил! Да знаете, по принцип компютъра ми е силен, ама ми лагва, защото... Лъше, не му скачаш и от теб, това бъде си педераса. Педерас. Ето бе, това не е много голема глупост, ама... Еле, човек, аз убих двама човека на един път. Браво! Ама, нали знаеш, че втори човек аз губих, защото аз бих за тебе. Ред Фокс аз губих. И он там Миндилкъв беше. Мен па само Red Box. Ти пък като каза Red Box, мен той ме уби току-що.
Ред Фокс. Ред Бокс, бе! Откъде знаеш, че е бокс, бе? Верно е, Бокс, бе, аз съм си помислих, че е Бокс. Бокс. Боксьора! Червен бокс. Боксьора! Аз съм боксьора на века! Понякога кога си говоря с Венци и се умеквам. На PvP тази човек, той е Ред Фокс, е хакер. Стане, Взеха ни овцете. бе! Оцели ме! Оцели ме! То ме оцели. Оцели ме, бе, Крашко! Краставичка е! То ми беше отзад! Как не съм го видял? По-Мартин, БГ! Ред Фокс, трябва да сключим сделка! Да ти сложа смъртна присъда! Кой цигани ме бие? Его то, Миндил. За да, Гоше! Марко, Ред Фокс е хакер, бе, мате! Да бе, той те е бил от 5 блока просто. Нека в червения в базата ни краде овцете. Той е Миндил мръсен. Миндил мръсен. Убихме го! О, да! Ей, сега пъгна. Тука! Отди си сега да допил, бе! Крашко! Какво стана, бе? Лаг! Да, овцете не лагват, ние лагваме. Лаг, бе! Все едно се треса! Тресе се! Земетресение! Ужас! Мале, много ми лагва! Оправи се! Ма друг път. Лагна. Ми лаги! Ама гледам, че всички са се вледенили. О, Бе! аз се движа като... Миндил! Чезай, бе, Миндил! Ето! Ред Фокс ме бил 10 метра, бе, човек! Какъв е то хакер? 10 блока, не 10 метра. Мале, той ме кара да се спалиме хакове, бати да го мачкаме. Добре, ама лагна. Ред Фокс. И Татернот. Убих Ред Фокс. Защо, бе? Какъв си ти, бе? Пишко. Пишко, как? Човек, той ме бие като луд. Спокойно, аз го убих. Не бягай. Аз не трябва да се спасявам. Нека влезе. Ред Фокс, бате, тепате, трябва и аз бате него го тепах в гръб. Бате, стига, бате, много лаги. Още малко време. Хора, ще спирам клипа. Не, тая! Не сме лагнали. Това е ступя, бате. Както виждам, ние си спечелиме. Аре, Много лагове. Чак, овците... Леле, какъв бък. Сега ще бягаме. Антуан с главните букви ме уби този хакер нещастен. Блу! Да. Хора, съжалявам за малкият клип, но не искам да станат много големи. Юху! Язда овца, по-точно тя мен ме язди. Още не е чао, като идеме в лобито. Гле, овцете бегат, Венци, овцете бегат. Овцете бегат това. Хора, това беше за клипът. Харесвайте, сабскрайбвайте и чао!